Представяме единствения преводач, който клонира гласове и превежда обаждания. Vasco Translator Q1 е създаден с мисъл за автентичната комуникация. Говорете без бариери на над 100 езика. С Vasco My Voice вие звучите като себе си и говорите като местен. Това е ниво на персонализация, което превръща преводите в естествен разговор. С преводачът на обаждания можете да се чувствате сигурни навсякъде по света, особено след като устройството предлага безплатен интернет за цял живот в почти 200 държави. Технологията на Vasco AI ви подкрепя на всяка стъпка от пътя. Vasco Translator Q1 идва с гласов, текстов и фотопреводач. Можете да създавате многоезични групови чатове или да учите нови езици в свободното си време. Благодарение на мощните високоговорители чувате всеки превод ясно. Дори на оживена улица. Открийте ново ниво на общуване. Открийте Vasco Translator Q1.